Това е Крум. Кой да се чуме, бе? Не благодаря. Между другото, чакай, тук някъде имаше сплашки. Боби, елаче някъде тук имаше... Даже имам две сплашки. Сплаш ли? Имаш? Да, имам две твоите. Добре, Боби, ела при мен да ги съдим двамата. Опа, без да иска стрелна. Давай, Боби. Идвам. Къде са? Само Крум, в мен да се питам, сега стримваш ли? Да, стримва. Окей, добре. Има ли някакви гледащи или още не? Хора, тук при мен имаш човек. Идвам. Аз съм плътно зад теб. Вязо. Чакайте. Добре, поне аз си го убих. Тебе никой няма да ти взема. Снайпера е за мен. Не бе. Аз събирам метки. Къде? Къде са хората? Видях Крум. Добре. Да, определено там има хора. Да, ръшкаме. Да, слипай! Набихте ли му дейни? Бием, да, спокойно. Ноке. Това са много добри играчи. Да. И е баяга напреднато. Мъртва ги снайпна. Хората знаят, аз се прикривам за малко пипи едно мини. Добре, Боби, ето че меткит, мятам го при теб. Трябва ми! За какво? Докато си бихме етките по... Някой ме убий, докато си бихме метките. Помощ. Не, давай с звук на чак. Браво. Спи метките и спаси. Спи тия метките. По принцип аз съм доста добър с него и Дио може да го потвърди. Така че може да го запази. Ако искаш го вземи на място на нещо на бандажките, ти ми го дай после. После ми го дай. Гледаш, ще има ли? Проблема обаче, че зоната е на майната си. Аз съм открих долу горе на някъде 600 и нещо метра, човек, няма как да ни спъл. Може и да успеем, не се знае, но трябва задължително да влез гората и нас спаси. Човек, само ще питам, има ли... Колко съвет от мен, когато станеш на 15 кръв, не всъщност на 20 кръв, тогава изпий метките.
За 20 такъв тогава го пи. Ако си на 10 или 15 няма да ти стигне времето. Внимавай. Само на 20 секунди. Даже на 20 мисля, че е леко рисковано. Поне на 25 трябва. На 25. Да. Да. И точно ще стигне времето. Ще останеш на 2-3 кръв, когато ще го стигне. Почвай! Почвай! Да, добре, ще стигне времето за сигурност. Да, ще стигне, добре. Сега нас спаси. Имаш медкит, така че най-вероятно ще оцелеем, но спаси. Верно. Добре, не спасявай тук, но спаси в Лейзи. Аз съм ти маркирал точно револт бана. И само ще питам, има ли гледаш на стрима или не знаеш? Добре. Кукума, ти предлагам да ни работнеш в Кич. Там май ще е най-добре. Добре, става. Изпи сметка. Но май няма ти стигне времето. Трябваше го изпиш по-рано. Не. Сори. Да, ете ли диеп. Добре, хора. Мисля ли, че си го гледаш? Сори. Мисля ли си го гледаш? Междуто изобщо да бях се забил. Аз изобщо не съобщах, че трябва да си пиеш метките. Кейка, пък аз мислиш, че много гледах. Никой не е гледал сега. Просто когато зоната трябва да си много на... Ще когато станеш на 22-3 къп, веднага да започва да го. Да. Аз ви предлагам Лейзи. Добре, Крум, кажи къде, защото... Солт и пак солти. Окей, Лейз. Съгласен. Мале. Как ми... Хора, ще се опитам, докато не бива на хора да задържам само на и тези думи. Мале, много дълго се задържа. Айде, аз ще пробвам. Добре, скивам то. Не особено бързо. Лейза. Добре, хора, аз вече знам една късно, която да скочва, тъй че моля ви там не ми скачай. Да, знам коя. Там е най-опасно. Хора, аз ви маркирах моята къща. И това там е моята. Аз скочвам на тази там. Ато реално извън Лейзи, но поне там никой не скача, което е много странно. И още на покрива метки. Снайпер ли? Хора, точно ще се трябва да падне снайпер. Да, човек, тук някакъв ми се набира с така.
От двата ли Нямам умряхте? едно оръжие. Наистина, Има лез, някакъв шанс да се среща не само с знаем пистолетчета. хора. Айде пробвам да ги изиграя. Ще ми е смешно да видя как се получи. Нека да видим дали успея да ги изиграя. Но добре, значи първо спаси Крумчо. Чим към Крум? Спаси него, защото е по-наблизко след и мен. Аз имам само пистолет, чата аз имаше тактикал. Бе, тук нищо не Ами става. да, човек, той на мен не са наверен някакъв зелен текст. Може ли аз поне веднъж да предложа на някакво място? Айде, бе, да ходи. Първо ще видя къде ще е следващия бус. Да. Гиле, готов вече на Боби направим конката GG. Кое? Този дето уби, Боби, този дето уби, аз го спектейтвах него и показа емотиконката GG. Окей, да, бе. Аз винаги го правя, когато убивам хора. И ако са е по-ти танцувам, да е по-танца. Той е, защото, да кажем, напрегнато. Да. Аз няма да получа когато трима трек, да ми излизат в гръб дено. Хора, между другото, според вас мишката ми в който ще изглежда най-добре? Синьо или червено? Ами аз по принцип я видях, че ми прати по Viber. С цялото доста готини мишката, дето аватурата си, особено на мишката. И би казал, че реферално защото ще ревен след да вършим много добре. Да, в момента ми червено. Между другото може да става Йора за виноват и никак не си подхожда, ужасно е. Скорно. Аз едитя бързо, хора. Най-доброто ми едитване. Лека муват. Лека муват. О, да, човек, обаче му играл как? Чакайте, какво? Човек, аз буквално се едитих бързо и изведнъж откъде получих тия 50 нещо към 52 камъка и 51 дърво, да ги получи, хора. Бог, сигурно. Така, сега е Не, аз предлагам място, сега аз предлагам. Добре, да, сори, добре. Къде предлагаш? Къде предлагаш? Салчи. Човек, той оттам е ни ахме да скочим. А този път казвам... Реално нямаше по-подходящо място на мапа в момента в цяло. Така да. Да, добре. Аз с мишка клавиатура съм по-добър така че. Добре, нека да сме на билдфайт тогава. Добре. Искам да скоча на часовни колата. Аз ще скоча на часовни колата. Аз скачам в фейтази, аз скачам фейтази. Скочи на някоя друга. Добре. Тук сериозно иска, скочи седя на роб. Кура, Legendary chest. Добре, няма смисъл да го маркираш. Им се пада серапстата. Нали знаеш, че сме на стрим? Упси. Добре бе, падна ми се отново та ужасна помпа, която и сега ще ми запали гърлак. Ужас, човек. Но човек обаче спомни се де... Хора, имам 3 биг шута. Идвам. Струва ми аз идвам. Крума, ако може...
Този път имам тактика, така че... Вероятно ще оцелея. Но нямам никакъв, ама никакъв щит, който уби. Намерих си от Полша. What the? Откъде? Откъде? Крум, къде си? Малко. А ти сериозно е в тази сграда? Значи няма материал. Добре. Добре, ще успея да взема. Мале, хора. Взех картата на Крума. Ще взема снайпера. Аз се уметнах. Ей, се репускам, дай ми една минутка. Аз ми набил ужасна хетка с каус. Някакъв ме набил ужасна хетка с някакъв тактикал. Чуче. Но го ставих на много малко. Добре, че идвам само да намеря тактикал. Чакай, аз дойда при теб. Така, идвам при теб. Ти може да дойдеш. Да, но съм толкова бавен. Не мога да бъде така. Ама не играем в Трила. Хора, излязла е новата мисия. Добре. И вече разбрах каква е. Защото когато ревайтнах Боби ми се спомня, т.е. вече знаете. Окей. Его тук човека. Мир. Бях там... ти си като се опитах да го убия. Ти се да го убия. Хора, отварям мапа и да гледам това и да видя това новата мисия. Добре, хора. Добре, новата мисия е ясна. Да, тя е да ревайтнеш 3 човека от твоя склад. Това е. Да, това е лесно. Аз вече ревайтнах бобката, тъй че не остава само 2. Добре. Крум, колко той ще гледат стрима? Още ще двама. Окей, момчета, сега пръскаме ли? На мен ми списват 6 снимаш. Хора, пръскаме ли ги, бе? Добре, ако искате свити. Добре, къде скачаме? Аз предавам свити. Да, на Крумрете. Добре, да се радумете и първо Крум, след и Боби и след една. Колизеума, не! Човек, сам повярвай, скочиха 50 човека веднъж, когато играх на Боби. Да, буквално 50 човека скочиха и на всяка секунда Джин умираше. Да! Бе си баяджана прегната работа. Да. Бая! Къде трябва да се намирам? Праси, елве! Добре. Не трябва да се намирам в Fortnite. Да, много интересно моята. Варна ли е баяджама на стерли? Просто скачане, просто да дължим аз за скачане. Ама без колизеума, защото там е... Окей, тъй... Не бе! И да скочи. Но случайно скочих по-рано. Но вече към се верим в ова джама на стир.
Един път бяха скочили поне 60 човека, нали? Бяха 50. Бяха 50. Кое да едитваш? Лъфра? Викай му Колизиум, не знам, ма разбира се, не може. Хора, аз се върнах към живот. Аз съм... Още от земята намирам снежен човек, супер. О, чакай, има такива за едитване. Това кой те знам човек трябва да е? Боби. Боби вземи се за убийство. Да. Това кой човек трябва да е? От кой сезон? Знаеш ли? Да. Добре. Крум Крум няма да повярваш, но Удил може да го потвърди. Крум няма да повярваш, но Удил може да го потвърди. А ти кажеш ли какво? Един път убих един първи сезон с кирка. Който беше Макс Кръв. А пък един път убиха двама първи сезон, един след друг в една игра. Пак сме без. Не бях сам, но съм бивал и два първи сезон, мисля, че изтепи. Един след друг. По хора май бях видял там някой да едитва, не знам. Човекът се върне, дойде при мен. Аз тук сега съм отворил 3 честа, който иска чарч да заповяда. Маркирах си го. Къде е зеления тактикъл? В мене, аз имам зелен тактикъл, така че в мен. Мале, дай го. Не, нямам да дам зелена тактикъл. Не, Крум беше маркирал един зелен тактикъл. Но. Крум, защо харесваш повече чарч? Да, това е супер слаба помпа. Обаче... Някой изстреля някой. Да. Да, че можеш да предизвикаш и човека от Сурпи. Знаете ли какво оръжие ще ви даде човекът от Сурпи, ако го предизвикате? Как можеш да го предизвикаш и смисъл, какво ще направи? Ами просто му тараш там ферите и ако го убиеш човек... Да. Да, между другото, кой иска такова, защото аз имам зелена емка, която е... Аз имам зелено, но ти си го вземи, ако искаш, ако нямаш, аз ще го взема, аз имам зелено, аз имам също, но зелено, чакай, искам да го взема. Не, на мен изобщо не трябва да имам, аз имам обикновената емка, която за мен е 5 по-добра. Боби, имам и нещо друго за теб. Добре, за мене. Аз имам едно мини, ако искате да го вземете, аз имам едно мини. Аз съм на Макс и Боби, ето ти всичките им патрони.